Имаме много различни казуси, които трябва да се решават, и тази програма ни позволява всъщност да наистина да правим нещата много по-лесно. По принцип нямаме някакви затруднения, тъй като начина, по който са извършени промените в тая програма, не ни затрудняват да работим и да си вършим работата добре. Така ще го кажа. Прекрасна работа вършат програмистите в фирмата, така че нямаме проблеми. Дори и да имаме някакви затруднения, консултациите, които ни дават дори по телефона, са точни, кратки. Аз специално нямам затруднения, никакви. Софтуера, който предлага вашата фирма, е подходящ както за малките дружества или търговски предприятия в частния сектор, така и за големите, които имат дъщерни дружества, така и за държавните администрации. Държавните администрации, тъй като имат много отдели, които имат различна дейност, програмният продукт за мен лично е много подходящ. Аз съм работила на страшно много програмни продукти, тъй като през годините в моята практика съм работила както в частния сектор, така и в общинска администрация или държавна администрация. И може би, последният продукт, т.е. вашия, на който работя, е за сега най-доброто, на което аз съм работила. Гледаме това, че тази програма наистина ни дава много големи възможности да лавираме. Ние в нашия отдел имаме 6 или 7 дейности, които са различни. Да, те изключително са социална насоченост, но те са различни на услугата, която предлагат. Една с друга не си приличат. Софтуера ни предоставя възможността да можем всяка една дейност, информацията да ни я предоставя достатъчно коректно и точна да бъде, за да можем да обслужваме тези дейности.